През деня класическите музиканти са хора като нас. Но вечер... засвирят ли? Се превръщат в супергерои. Пренасят ни в други времена с музиката на велики композитори. Шостакович започва да пише музика на 9 годишна възраст. Веднъж го чува Александър Зилоти, ученик на Ференц Лист и учител на Рахманинов. Зилоти е остър. Няма шансове. Липсват му музикални способности. Всъщност, шансове има и то големи. Шостакович става световна знаменитост още с дипломната си работа в Петербургската консерватория. 19-годишният композитор я кръщава Първа симфония. Произведението е чуто от немския диригент и композитор, ръководител на градската опера на Берлин, Бруно Валтер. Той веднага моли да му бъде изпратена партитурата и през ноември 1927 година е първото изпълнение на симфонията «Зад граница». От тогава дипломната работа на композитора се изпълнява в целия свят. Седмата симфония на Шостакович се изпълнява за първи път през август 1942 година от Ленинградската филхармония. Втората световна война, по това време Ленинград, е под обсадата на германците в продължение на една година. Въпреки тежките условия на живот, музикантите намират в себе си сили да репетират и след това да свират пред публика. В залата няма свободни места. И макар в града да не спират бомбардировките, светлината в сградата не угасва. Симфонията била чута от цял Ленинград, както и от целия свят. Партитурата на съчинението се доставила в Англия и САЩ на микрофилми. Винаги се е смятало, че това е произведение, рисуващо ужасите на войната, фашизма и смелостта на съветския народ. По-късно Шостакович признава, че симфонията е вдъхновена от ужасите на тоталитарните режими, към които той причислявал не само фашизма. През 1942-43 година Седмата симфония е изпълнена в Америка на концерти цели 65 пъти. Това е рядко постижение. Именно в този период композиторът се появява и на корицата на списание Тайм с пожарникарска каска, като символ на съпротива срещу армията на Хитлер. С съветската власт Шостакович има сложни взаимоотношения. До входната му врата винаги е стояло приготвено куфърче за всеки случай, ако дойдат да го арестуват. Така и наидвали, но заплахата висяла над главата му. Семейството му било сериозно репресирано. Сестра му била депортирана в Централна Азия, зет му бил арестуван, а тъщата на Шостакович била изселена в Караганда. Много негови приятели попаднали в концлагери или били разстреляни. През 1936 година и над самия Шостакович се спуснали буреносни облаци. Постановката Катерина Измайлова не се харесвала на Сталин. Диктаторът заявил, че това не е никаква музика, а пълна каша. Веднага след това критиката нападнала композитора. Дори го заподозрели в заговор с маршал Токачевски против Сталин. Шостакович бил извикан на разпит, но случайността го спасила от арест. Просто преди да отиде, службите арестували следователя, който се занимавал с неговото дело. През 1942 година Сталин решава, че СССР има нужда от нов химн. Обявили конкурс сред най-изявените композитори на епохата. Шостакович се включил с надеждата, че ако неговото предложение бъде одобрено, ще му се разминат репресиите. Сталин лично прослушал всички предложения. Харесал си най-много две – на Шостакович и на Хачатурян. И заявил, че трябва да се обединят и да напишат един общ вариант. Нямало как да откажат.
Сталин харесал новата версия, но след известен размисъл избрал предложението на Александър Александров, което се превърнало в познатия химн на СССР след 1943 година. Шостакович дълго успявал да се измъкне от членство в комунистическата партия, но било неизбежно. Неведнъж му намеквали, че време той отлагал, дори се опитал да избяга точно преди събирането за встъпване в партията. Не се получило. Била му връчена партийна книжка. По-късно синът му разказвал, че баща му плакал два пъти в живота си, когато погребвали съпругата му и когато донесъл у дома партийната книжка. Един от известните анекдоти за големия композитор се разказва и до днес. През 60-те години на миналия век на посещение в СССР пристигнал голям индийски композитор, който пишел филмова музика. Гостът се срещнал с Шостакович и се поинтересувал колко руснакът плаща на помощника, който записва музиката. Шостакович очудено повдигнал вежди и уточнил, че всичко прави сам. Индиецът възкликнал: ама вие знаете нотите? През 1948 година Шостакович бил обвинен в преклонение пред Запада и бил лишен от званието професор в Московската и Ленинградската консерватории. Главен обвинител на композитора бил партийният функционер Андрей Жданов. Едва 13 години по-късно Шостакович успял да се върне към любимата си преподавателска работа. Композиторът е бил женен три пъти. Първата му съпруга Нина била астрофизик, ученичка на знаменития физик Йофе. Но тя се отказала от научната си кариера и се посветила на семейството. Бракът им приключил със смъртта й. Втората му съпруга Маргарита Кайнова била сътрудник на Централния комитет на Комсомола. Скоро се разделят. Третата съпруга на Шостакович се появява в живота му, когато той е на 55. Това е редакторката в издателство Съветски композитор Ирина Антоновна. Тя била доста по-млада от композитора и остава с него до края на дните му. Шостакович умира на 9 август 1975 година.
Първо правило. За да изразим уважение към музикантите и музиката, на класически концерти се обличаме официално. Второ правило. Не говорим и не шумим, защото всеки звук може да разконцентрира музикантите и да попречи на публиката да се наслади на музиката. Трето правило. Не пляскаме между частите. Понякога едно изпълнение се състои от няколко части и не е прието да се ръкопляска в паузите между тях, защото ще нарушим емоцията и настроението, които музикантите са изградили до момента. Три основни правила, когато слушаме класически концерт.